Кои са кармичните домове в синастрията? Съдбовните домове на любовта са два основни – 8 и 12 дом. Ако в синастричната карта неговите или нейните планети попадат в вашият 8 или 12 дом, то със сигурност тази връзка е съдбовна и душите ви са се избрали, за да изпълнят някакъв урок. 12-ти дом е най-кармичният дом в астрологията и се свързва с миналите животи и подсъзнанието, както и с скритите страхове, с илюзиите, но и с безграничната любов. Ако планетите на вашият партньор попадат във вашия 12-ти дом, то със сигурност това е много мощна връзка, която е трудна за разбиране и взаимно имате телепатична връзка. Ако планети на вашият партньор попадат във вашият 8-ми дом, то тук връзката не е романтична, тя е алхимична. Взаимно си предизвиквате много силни и дълбоки емоции, страсти, има много силно сексуално привличане, но също така и ревност, дори обсебване един от друг. Ако сте емоционално незрели, връзката може да бъде изключително токсична, дори разрушителна, но също така има и потенциал за много дълбока трансформация и духовен растеж, но обикновено се случва чрез болка. Ако и вие искате да научите повече за вашата връзка и има неща, които не може да си обясните, имате силно привличане към вашият партньор, чувствате се кармично свързани, но не знаете защо, то може да ми пишете и аз мога да ви направя много задълбочен и професионален синастричен анализ, в който да разгледаме защо вашите души са избрали да се срещнат, какви уроци са избрали да научат и как и какво може да направите и как да подходите, за да изградите една здравословна и стабилна връзка с вашият партньор.